Значи снощната трескавица не е била на вятъра. Не беше. Докторчето е забъркало конците, но потерята хванала мишката. Докторчето е избягало бай Марко. А гарибалдейката с книжата му останала в трескавицата. Какви бяха тия книжа, Киряк? Бунтовнически. От първия до последния ред. Цял разврат е разпространението на такива безобразия. Саболайросун омбаши. Аз главата си отрязвам, че докторът е невинен. Дай Боже! Не знам как може да се оправи. Кога ще дойде беят в конак? Подир един час, той рано иде. Вие, доктора, трябва да пуснете. Аз ще стана поръчител за него. Ще си заложа къщата и децата. Той е невинен. Няма нужда от поръчител. Него го откараха вече. Кога? Къде? Още с нощ го изпратихме. Пеша за Карлово с аптиета. Марко Чурбаджи, по-добре ще сторите да се не месите в тази вонеща работа. Що ви трябва? В тия времена никой никого не познава. Аз чакам да ми подковат жребеца и тръгвам с писмото на бея, дето са притворени бунтовните книжа на доктора. Ако искаш да знаеш, те са важни. Те могат да го съсипят. Шериф Ага. Почакай. Дай една непотребна хартия да завия писмото, да се не мачка. Шериф Ага, с Османовото нараняване не каза какво стана. Грешка станала от нас. Шериф Ага, как така? Пандури надхвърлял отзад. А кой каза? Пораната се позна. Шейтан Возмаса! Така ли се гледа, добиче бе? Сузбе! Сузбе, керата! Добре, лесно, ахмак, ахмак! Така ли се гледа, добиче бе? Опа! Кротко! Ти! Айде! Ти! Айде, бе! Добър час, бай Марко. Що бягаш тъй скоро? Той ли ще му бере на доктора грижата, бе? Защо не дойдат да арестуват мене, хаджи Атанасия?
Он е си оставил писмото. Писмото на омбашията? То бе. Да го скрием или скъсаме. Съмнението остава. Да го изгорим. Доктора пак ще го влачат. Отнеси го, Хаджи. На онбашията го отнеси. По-скоро. Сам да си го вземе. Киряк, какви книжа бяха в Соколова? Те бяха, байор Данчо, такива пуми и дивоти, каквито само изкуферите глави могат да измислят. Прокламацията пък на Букурещския комитет призовава да направим прах и пепел всичко, ама да се освободим. Всички измрете да се освободим. Тие чепкани горят и правят прах и пепел, ама кое? Чуждото. Те нямат побит кол тук. Маскари с маскари. Про-про, те ли харсъзи? Като искат да горят и метоха ли ще запалят? Да ги запали огън небесен. По-страшното е, че това погубва добрите чувства на младите и ги завежда на бесилката. Вижте Соколова. Много жалко. Жалко. Много жалко. Абе, още вчера по един разговор с доктора Силове. Буйван, да? Позна го на кой умслугова. Плачеше, че у нас няма любобратич. А ти що му отговори? Еми, отговорих му, като няма любобратич, има бесилници. Какви са тия любобратич? Любобратич? Войводата на херцеговците. Да имахме един любобратич, аз му ставам байрактарка, па ще ходим да се чемзе от. Да имаме любобратич, друга работа тогава. И аз минувам под него. Командване. Хаджи, ти си приказваш на дършина лапавица. Такива работи, Гинко, и на шега не се приказват. А с доктора сега какво ще стане? Според закона, за посягане в разцарски човек има смърт. Радо. Къде седя на лалка? Иди я повикай. Римската война, аз и Иван Бошнаков. Беше ден или два около Николден. Боже мой, как нямат милост.
доктор Соколов се върна. Да но се отърве горкият, мила ми е за младостта му. Водят го до нов разпит. Жив да си ми, докторе. Клеопатра! Клеопатра! Клеопатра, ела. Клеопатра, милобице. Мила, хъпни си. Добре, де, добре, разбрах. Добре, добре. Лекомия. Лекомия. Мър Димитролю Русовко Сомомиче. Ах, иди кажи на майка си Димитро. Мър да не ражда друго чедо като теб. Ах, да не гори друг сирома като мен. Мър заречи се, закълни се, Димитро. Как че не любиш друго либе като мен. Хайде, Клеопатра. Хайде. Сам ли си? Сам съм. С Клеопатра. Водя ти гост. Те заповяда. Господин Бойчо Огнянов. На вас ли дадох гарибалгайката си с нощи? Да, аз дойдох да се извиня за старените неприятности. Не съм и мислял, че моята ожулена гарибалдейка щяла да вдигне такава история. Не, гарибалдейката е независимост и прокламацията, които поставих в джоба. Някой ги подмени с вестник Зорница.
и практически е лечебник на доктора Ивана Богорова. Кой? Свети дух. Неизвестен благодетел. Има в този град още честни хора. Има. Не се ли страхувате да се откриете пред мене? Аз дойдох да работя за делото. Господин Огнянов бе тръгнал да се предаде на властта, за да те избави. Мене? Тебе, да. Искаше да се признае за виновен пред турците. Добре, че аз те мярнах в последния момент. Какво щехте да направите? Длъжността си. Доктор Сокол. Дошъл е да се поправи здравето. Той е търговец на Гилово масло. Дошъл е да се хваща учител. Кълна се, това е предрешен руски княз. Това е Огнянов, турски шпионин. Марко Чурваджи, да ви представя господин Огнянов. Не трябва да се погрижим за това момче, Чурваджи Марко. Божиан. Скоро пристигнете, староста, не ви е жало. Скоро, мамо, скоро, слушам твоето слово. Скоро, мамо, скоро, слушам твоето слово. Обличи ме, мамо, скоро, да бъда готова. Обличи ме, мамо, скоро, да бъда готова. Те ни се си иде на училището. Сените си иде на училището. На училището, мамо, при учителя си. На училището, мамо, при учителя си. Той ще да ни учи, като малки дети.
Хаджи Ахиле, тука, тука. Братя, настъпи денят на великите просветители, свети свети Кирила и Методия, които осветиха с благовестието Христово в български народ и дадоха книжнина на цялото славянство. Само оня народ, братя, който е бил като нас сирак цели векове, от славни предания и спомени, разбира истинската благодат на такъв светъл ден. С възкресяването на празника на братята светители може да се рече възкръсна и български народ. В този велик ден ние искрено се проверяваме един друг какво сме научили в полза нашего рода. Сега да видим кой ще ни направи честа да изпита нашите ученички. Бай Ордане, бай Михалаки, стори ми чест да започнеш. Аз съм склонен и надарен да изпитвам само по-французски. Крях, стори ми чест. Райне, излез. При автокефалната църква. Благодарение на кой благодетелен владетел ни се тя дарува, като неотменимо съизволение към нашия верноподан народ. На коя писменост читат днес църковните книги и от кого си тя създаде? Те си иди. Повикайте друга. Света, излез. Кои фатални причини вкараха безотлагателна битка българския хан Крум? С кой владетел и за какви закони изисква обща почет? Доста небрежно е преподавано. Да седне. Съпки, излез. Кой царски наследник извърши езическо отцепредание и бе наказан без умиление целокупно? Казвай по-отворено. Иди си. Брате, намеси се. Ти си даскал. Помогни. Не ми е дозволено да правя възпрошение. Да. Господине! Господине, нямам чест да ви знае. Но вашите въпроси, неясни и отвлечени, биха затруднили и ученици от пети клас. Пожалете тия неопитни деца. Госпожице, позволявам. Ти, как се казваш? Цвета. Как кажи ми, Цвета? Кого победи хан Крум и какви закони написа? Хан Крум победи Горди и Никифора и написа закони против кратите, пияниците и шпионите. Добре, седи. А сега коя ще излезе?
Райна, Райна. Райно, я ми кажи, при кой български цар българите станаха християни? Българският цар Борис покръсти българите. Браво, Райно. Кажи ми, кой изнамери нашата азбука? Нашето Абе, Райно, кой го написа? Да, Свети Свети Кирил и Методий. Дай, дай, казам. Свети Кирил и Методий да помагат. И ти да станеш царица. Браво, Райно. Седни си. Господине, питайте и наша съпка. Съпке, кой цар освободи българите от гръцко робство? От турско робство освободи българите... Съпке, стой! Ти кажи, татюлото, от гръцко робство кой цар ги освободи? А от турско има кой цар да ги избави? Което е речено от Бога, то ще стане. От гръцко робство избави българите цар Асен, а от турско робство ще ги избави цар Александър от Русия. Па, кво сте такива втрещени, па Бога ли? Раз на момичето, каза си правото. И аз казвам, че цар Александър ще ни избави, не друг. Лудете, но мълчи, Мари. Господа, тука се пръскат революционни идеи против държавата на негово величество султана. Милой ме, Господи. Голяма работа. Едно дете казало няколко безместни думи. Прави думи. Бунтовник. Да прославим памета на наше кръстители, да възхвалим святостта на наше святители, на наше святители. Марко се съгласи, главяваме те за баска. Господин Огнянов, благодаря ви сърдечно за мен и за моите девойчета. Госпожо, сега съм бил учител и влязох в положението. Няма да забравя никога тази услуга. Поздравявам ви за добрите успехи на ученичките ви. Наполеон обичаше без мяра инфието. Александър Велики питието, а Ное прав отецът, споделяше страстта на Александра и Хаджи Ахил. Каква е слабостта на господина Кандова и защо се върна рано от Русия? Университетът е затворен след Ланския бунт. Сибирия близо ли е до Москва? Няколко хиляди версти. Ага. А с железница или с пампор? Помилуйте, просто с кола. Знам. Знае, както в Молдовата. Аз сявга с бричка ходих от Бутушан до Нямцо. Макар, че има 4-5 нощи. Господин Кандов, зимата там... Студена, а? Чорт побери. И там сняг цяла година, а? Ужас. Там снегът затрупа Бонапарда.
Знам. Много сняква ли там? На 1853 година Молдовата валя сняг дълбок 5 педи. Колко педи сняква ли там? Сибир? Ага. Та чорт го знае. Сибирска зима. Тето са горе ли? Да. А що? Русия готви ли се за бой? Питах, Русия готви ли се за бой? С кого? С него. С кого? С нашите, де? С челмите. Неизвестно. Как неизвестно? Напротив, известно. На какво основание мислите това? Аз? Да. Имаш право, и за мен е неизвестно. Руската политика е много тайна. Горчаков. Шериф ага, обичаш ли Рошкове? Кое? Господин Кандов, те са много ползвателни. Как? Рошкове? Рошковете. Защо те вредят на зъбите? Така, така. Зъбите вредят. Срещнали вестник Дунав? Не, господин Мердевенджиев. Питам госпожицата. Не, господин Мердевенджиев. Жалко. Нещо важно ли имаше? Господин Стерчов, навярно, получава вестник Дунав. Попитайте него. Това е единственият лист Бяла черква. Децата са го потолили. Давай, ела. Заскале, задохме да питаме, поради неудовлетвореност от студента Кандова, да решиш един спор. Как си с здравето, Заскале? Най-добре, благодарим. Как вървят течурлигата? Най-добре, благодарим. Моя чепканин го чете ли?
Как е здарованието? Най-добре, благодарим. Добро веселие. Хаджи, това жълтото е Франция. А моралото Инглетера. А той зеленото Австро-Маджарско. А Русия къде е? А това тук е Данемарк. Остави Данемарката. Русията къде е? Учителю, ела да ни обадиш, де е Русия? Страшна работа. Колко милиона има Русия? На 1862 година имаше 72 милиона. Ага, сега трябва да е пораснала на 100 милиона. А колко война има? Ами във военно време може да има 1 милион солдати. Ами велика сила, майки. Лъжи се. Русия може да вдигне 5 милиона война срещу Туркия. Цял руски народ може да въстане като на 1812 година срещу великия Наполеон Бонапарта и да ни освободи. Знам. А ние? Какво ще правим? Какво ще правим? Ще чакаме. Ще чакаме с кръстени ръце да не поднесат баницата на Тепсия. Не. Не стоим с кръстени ръце. Хапваме, пиваме с тях, галим жените си. Че какво можем да свършим ние, простите хора? Че аз мога само риба да продавам. Иванчо, Господ едно време избра рибари и говедари да преобърнат света. А не като тебе, магарята философи. Че не може ли Русията с дипломация и политиката и да се предизвика да възстане, че да дойде реда ни за свободата, ама ние да се не месим? Че тото и почтено ли е да чакаме ред за свободата? Аз тръгвам. Къде, хаджи? У дома. Даскале, време е ние, учените, т.е. да се съберем и влезем в съглашение. Трябва да оправим езика и прочие. Прощавай, даскале. Ние така я караме. Започваме с нога елета и я свършваме с подай, Господи. Но ти не се отчаивай. Може да запеем скоро Христос воскресе. Христос воскресе. Надгробни ридания скоро ще запеят. Младите. Само младите. Е, точно!
Доволен ли си? Малко сме. Малко. Ти дълго отсъства от страната, хората доста се промениха в последно време. Породените народи имат своя философия, която ги помирява за живота. Е обидно. Един безизходно пропаднал човек често свършва скрушен в черъп. Или в купа на едно въже. Един поробен народ никога не се самоубива. Той яде, пие и прави деца. И в народните песни е така. Черните глила, дълги синджири, тъмни тъмници се преплитат с тлъсти агнета, руйни вина и тежки сватби. Една бъклица вино изпита под прохладна сянка. Кара да забравиш ростата. Един гювечи, изпечен салени патладжани и люти пиперки. И изяде на тревата. Е върхът на земното щастие. Айде на здраве, дружина! Кой каквото желае, Господа му даде. Който нас мрази, покорен да се татрази. Айде на здраве! Да живее компанията! Да живее! Ура! Господа, прокламирам моя тост за българското либерте! Какво искате да кажете, господин? Пих за българската свобода! Какво разбирате под свобода? Аз мисля, че трябва да пием за българското робство. Никаква българска свобода не съществува. А, не, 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 ще я здобием, приятелю мой! Как ще я здобием? Като пием! Не, като се бием! Тъй, тъй, като се бием. Агуш, засвирете Поискал Гордий Никифор. Поискал Гордий Никифор. Държи нас говорни и верни, земята ни враг опли. Усили ни съди безверни, били деца и жени. Но брат юнак не се пребие, това да преклони дарен. Запнете си стрели, нож остър помахли, сечи коли, земята ни за тя освободи, за тя освободи. Дай го тук, те! Вие ми говорите, че е нужно да се предприеме тая борба, защото има за цел свободата. Каква е тая свобода? Ние за сега видим само един враг. Турците и против тях въставаме. После ще си имаме пак княз, сиреч султанче. Чиновници да ни грабят, калугери и попове да тласят на наш гръб. Това ли е вашата свобода? Работата сега е да запазим огнището си от първото краставо заптие. После ще си назначим нови господари, които да заместят старите. Не щете шейхи Ислама, прегръщате екзарх. Сиреч менявате тирани с деспоти. Преди да развързваме още човешки въпроси, не е ли по-добре да развържем себе си от оковите? Дайте на борбата си цел по-съвременна, по-човешка. Не само против турското робство, и против трон, религия, право на собственост. Тогава съм с вас. Страхувам се, че под такова знаме за сега един ще се намерите. Родът няма да ви разбере. А при вас юрно ли си? Игото има една привилегия, господин Огнянов. Прави народите весели. Там, където политическата и духовната деятелност са затворени с ключ. Обществото намира разтуха в мъничките и лесни блага на живота.
Навярно ви е много трудно, господин Огнянов. Да. Герцена, Бакунина и Ласария, аз съм личал. Въпросът е какво да се прави сега у нас. Как да обединим всички сили на народа? А той е народ, премии, чурбачи и духовенство. Те са сила. И ние ще употребим. Елате тук, бре. Какво философствате там? Елате. Знаете ли какво виждам сега? Отгадайте ли? Виждаш ти, виждаш. Червените бузи на Милка Тодорчина, виждаш ли? Тях аз мога да ги ухапя, но не да ги видя. Видиш, господин Фратя? Не. Вятърът можеш ли да го видиш? Виждаш нощта. Виждам едно стъкло вино, дето ми го подават. Забравих си, бъде. Хала, здраве. Здраве, бе. Да ни отвържат един път от този колпък, после дето ще там да ни вържат. На здраве. На здраве. На здраве. Колчо. На здраве. Вив ла Булгари. Вив ла Републик де Балкан. Виват. Ти дюбеш нямаш. Имам. Имаше, ама го опусна. Вторият Дорджихар не трябваше да го играеш така. Сеех се. Шериф Ага ми е виснал на шията. Ще и да се урахатя, бе, ефенди. Урахати се, Чорбоджи. Слушай, шериф Ага, два пъти вече ме пращате за зелен хайвер. Веднъж с прокламацията, втори път с вестниците на Челеби Соколов, трети път няма да има. Станахме за смях на Орталъка. Видях ги при водопада с очите си. Пушките им какви са, мога да изредя. Пушките, мушките. Глупости. Голяма работа. Ще кажат, че са тръгнали да бият зайци. Те нас да не прибият. Емек си спех Ливан изчезна. Слушай, Омбаши, слушай и запомни тази приказка, знам от баща си. Не може един кютук с трема да заприщи. Хайде. Един камък кале не прави. Аз съм лежал 3 месеца с геурски куршум в мъртвилницата, докато го извадят, бе, ефенди. Аз не пия вода от краката, а от главата, шериф Ага. Ти се гневи, а търси колай да хванеш края на кълбото. Ти дръж авджиите под око,
и сучи мустак. Не бързай, но не ги изпущай. Кьорфишеци повече няма да мятаме. Дръж се, Димянчо. Повече няма да грешим.